Бях 5 годишна, когато за първи път гледах класически балет по телевизията. И ако това може да бъде любов от пръв поглед, аз се влюбих. И сега, когато вече съм на 33 години, разбирам, че тази любов е вечна. Сега ще ме попитате на какво ме научи балета и какво ми дава. Научи ме да бъда толкова организирана, дисциплинирана и толкова щастлива от това да бъда себе си, защото на сцената бъде си себе си. Това означава, че не можеш да бъдеш артист. И научава в местните балетни школи. При всички положения ще дадат една уникална, как да кажа, един финес, една женственост, една походка, която ще бъде запомнена от всеки, който я види. И общо взето, трябва да ви кажа, че до ден днешен, независимо, че вече не се занимавам професионално с балет, все още има хора, които ме поглеждат и ми казват, ти 100% си танцувала или си се занимавала с изкуство и така нататък. Това е наистина нещо неповторимо, специално за мен. Балета като изкуство, балета като дисциплина, балета като, как да кажа, като първа любов се остана за мен и сигурно ще бъде последна, да ви кажа, защото не знам да ви кажа. Да ви кажа ли? Вече, когато завърших висшето си образование и когато вече съм дипломиран юрист и когато 5 години работех като юрист, като адвокат и така нататък, нощно време съм сънувала непрекъснато, че съм на сцена, което означава, че душата ми непрекъснато е страдала заради това, че не съм се намирала на сцената. И няма да ви кажа колко сълзи и продължавам вътрешно да плача заради това, че живота ми подготви нещо друго. Но така или иначе не съжалявам, защото пък в ден днешен защитявам една мечта, може би, когато тогава е било възможно. А пък и сега вече съм жена. Имам малка дъщеря, която смятам да направя или да й покажа това невероятно изкуство. Защото така се оказва, че за разлика от всички други изкуства, балетът е най-красив. Най-женствен и как да кажа, независимо, че на сцената изглежда красиво, независимо, че изглежда това, че едва ли не балерините и балетистите не изпитват никакво усилие, никаква трудност. Така се оказва, че всъщност те са положили един огромен труд, който никой друг не може да го види. Но точно този труд аз го почувствам като тежък физически труд, който в действителност може да научи човека на една изключителна дисциплина, труд, усърдие, които да го накарат винаги да има желание за живот. Защото балета ме научи на следното. Ако човек се труди и полага достатъчно усилия, неговият успех може да бъде по-дълготраен. Защо не е вече? Но когато става въпрос за това да си подпираме краката и ръцете, при всички положения, не само в балета, може би и в други такива изкуства и култури, няма да се постигнат никакви резултати. Продължавам да танцувам, защото не мога явно без балета, макар че мога избра друга дисциплина за мен, избра съвсем различна професия. Но независимо от всичко, аз няма да се откажа от хобито си. Първата жена, която положи неимоверно усилие за това да обикна балета, независимо колко усилие и колко труд изисква, се казва Грета
на 4 тя е завършила балетно училище, но трябва да ви кажа, че това, как да кажа, този гигант, който срещнах в балетното училище Ксения Телинска, такъв отпечатък остави в мене, че 15 години по-късно, независимо, че не се занимавам с балет, мога да се кача на палци, да играя, да танцувам, да се чувствам свободна. И сега, когато влизам в балетните школи за удоволствие, отново ме питат: коя е била твоята учителка? Криси, напоследък се говори, че през 2012 година ще настъпи края на света. Какво е твоето мнение по този въпрос? Смятам, че няма да настъпи края на света. Смятам, че това е едно своеволно начало за всички нас, което означава, че в тази година определено промените ще бъдат доста нечесто и тези промени определено ще имат доста сериозно отношение към това хората най-накрая да кажат това, какво искат, за какво се борят. И в интерес на истината точно през тази година, колкото и негативно да започне тя, колкото по-самоуверени, колкото по-сигурни за това, че искат да живеят, че искат да оставят нещо, че искат да правят нещо, да продължат да се борят, точно тези хора ще имат най-голям шанс за успех. Също така мисля, че тези, които имат духовна мъдрост в себе си, тези, които не искат да се слагат спирачки, за да успеят. Това ще бъде новото поколение, което де-факто и новите хора, новите човеци, така да кажем, които са се преобразили в една позитивна осанка. И по този начин живота ще се прилича на едно доста по-хубаво място. Благодаря ви много. Чао! Чао, до скоро! Така, за днес съм избрала да говорим за основните вибрации в нумерологията. Това са цифрите 1, 2 и 3. Защо основни? Защото те обуславят и мъжкото, и женското начало. Мястото на нумерологията в живота ми е основно. Тя е начин на живот, хоби, професия и път, по който да намирам удовлетворение. Вярвам в това, което правя, защото помагам на хората да опознаят по-добре себе си, собствения си капацитет и потенциал, погледнато през призмата на нумерологията. Живота ми поднесе такъв обрат, че когато се докоснах за първи път до тази наука, до този метод за прогнозиране и анализа на личността, останах без думи. Трябваше ми много малко време, за да осъзная, че всъщност живота е низ от дадености, условия и възможности, които през живота се усвояват различно, всеки от своя собствен мироглед. В този момент разбрах, че всъщност всяко човешко същество е уникално и различно и не може да бъде повторено по никой начин. И то най-вече заради своята емоционалност, чувствителност и усет към заобикалящата го среда и хора. С нумерологията разбрах, че всяка една среща в човешкия живот не е случайна и не може да бъде. Обясних си всички негативни и позитивни ситуации по един необичайен за тогава начин. Нумерологията е практика, която кара човек да се усети в уединение със себе си, да почувства прилива на собствената си аура и енергия, за да разбере постъпките и действията си към определен момент от своето съществуване. Именно с нея се научих на най-същественото в моя живот чудо – да бъдеш приятел. Да бъдеш приятел със себе си, с другите, с враговете си, да простиш, да преобразуваш негатива в позитив. Виждам и разбирам истината за живота чрез собствения си опит. И така искам да завърша мислите си с една мъдрост. Миналото е всичко друго, но не и от минало. Познавам Кристина от 8 години. Първото ми впечатление от нея беше много ясно запомнено от мене, тъй като тя е човек много по-различен от хората, с които общувам обикновено. И освен това нейната визия тогава като адвокат
сериозен, с червената огнена коса, черния строг костюм на бели раета. Нямаше как просто да не се запечата съзнанието ми. След това следват 7 години познанство, през което после тя стана душата на компанията. Весела, радостна, забавна, постоянно се смее и забавлява. След това дойде момента, в който тя просто реши един ден да остави 5-годишната си адвокатска кариера и да се остави на дългогодишното си хоби нумерологията, при което следваше много дълъг, такъв и тежък период. Тогава един ден тя ми каза, че е бременна и смята да остави детето. И аз бях в шок, защото аз въобще не си представях Кристина да бъде майка. Нито пък тя си го е представила, тя ми го е казвала и то нямаше как да стане това нещо. И аз бях напълно притеснен какво ще се случи с това дете, какво ще се случи с Кристина. Впоследствие се роди и Карла и в момента Кристина е майка за пример. И предполагам, че тия трансформации ще продължават и за напред. И просто нямам представа какво ще донесе живота в следващия момент. Нямам друго, освен семейството си, собственото ми, майка ми и баща ми. Имам 2 братчета, които доста са ми помогнали. И разбира се, новото ми семейство, Кристина и Карла. Не вярвам, че ще срещна такава жена като Кристина. Тя не може да се повтори с никоя друга. За мен е единствена и аз се обичам много силно. Сигурен съм, че ще оправдая както нейното доверие, така и на всички, които я подкрепят, защото съм изпълнен с нов живот, чувствам прилив на енергия и позитивизъм. Малката ни дъщеря ми даде шанс отново да обичам и с още по-голяма сила мечтая да изживея един достоен живот, от който дъщеря ми да носи примера гордо. Винаги съм вярвала, че съществува Господ и че е с мен през всичкия ми житейски опит, колкото и трънлив, колкото и хубави моменти да съм имала в живота, за което съм благодарна от все сърце. Но чудото, което направи с мен, беше тогава, когато Карла се роди. И смятам, че живота ми се преобърна изключително
в това да бъда по-добра, да бъда по-вярваща и наистина да бъда по-сигурна в себе си, по-самоуверена, че това, което правя, е истинско и че подкрепата на Господ и Бог винаги ще бъде с мен до края на живота. Смятала съм, че за да повярвам в нещо, което не мога да видя или да пипна, трябва да има доказателство, което по никакъв начин да не мога да оспоря. Може би професионално изкривяване. Карл се роди естествено на рождения ми ден и в същия час, в който и аз съм родена. На светия ден, разпети петък.